Слава на Исуса! Нищо дяваше. Слава на Бога. Странното днес е, че нещо от нещата, които тази вечер ще получаваме, що да е странно? То е Божия промисъл. Нещата, които ще споделям с вас, Святия Дух ще споделя с всеки от нас, са някои от нещата, които другата събота ще проповядам. И то точно за изливането на Святия Дух. Да бъде излят Святия Дух. Смисъл на тази дума е да бъдеш пробит. Да имаш толкова много, че да имаш в излишък. Смисъл на това да бъде излято. И не да бъде тази жива вода и това изливане на сила и власт. Не да бъде до клезените на краката ни, но целият ни живот да бъде покълнат, да бъде потопен в тази сила. Братя и сестри, позволете, не само както в деня, който Бог ни кръсти в Святия Дух. Аз бях повече от 3 години по-вера. Не само тогава, не само в този ден, но всеки ден да вярваме, да търсим Бога. И небето да се отваря. И Святия Дух да се излива от нас мощно. И да не позволим на тихотите, безпокойството, на злото на деня да ни поглъща, а да живеем в радостта и силата на Господа. Като светим на всяко място и осоляваме всяко място и където и да бъдем, да осоляваме с присъствието си, с думите си, дори с мълчанието си. Да осветяваме всяко място. Това е велико, братя и сестри. Никой друг нямаме такава власт и сила, както в дъра на Святия Дух. И вярвам, че Святия Дух е най-голямото вдъхновение в живота ни, на всеки един от нас. Нито една молитва не би могла да бъде благодатна без Святия Дух. Никой сърцето ни, дори косвите на кожата не биха разтръгнали. Деца каза, бих ми се спотили дори, ако не е бил Святия Дух. Така. Дори чисто так, говоряки в този физически план, е невероятно да преживяваме всеки ден присъствието на Святия Дух. Имайте предвид, че ранната църква, голяма част от ранните християни, от истинските посветени ученици на Бога, са били изпълнени, ходили са пълни със Святия Дух. Те не са се срещали на улица да кажат, отивам да се напълня със Святия Дух. Те бяха пълни със Святия Дух. Те винаги стояха така пълни. И знаеха, че докато са пълни в Святия Дух, ще бъдат далеч от греха. Ще пожелават Божието добро. Ще пожелават Божията правда. Вярвам, че докато сме пълни с Духа, ще търсим истинските неща. Стойностите неща в живота. И няма да се задоволяваме с разни, с ефтините номера на Сатана, който ни подхвърля и казва, че това колко хубаво и колко е приемано. Неговите ефтини дрънкулки. Вижте, а даже се срещам един много интересен пример. Когато се искали да вземат на времето злато от индианците, се давали ефтини маниста, ефтини дрънкулки. Те са заменили злато. Скъпоценни неща, кожи, неща, за които коства много усилия за неща, които не струват нищо и са имали просто един фалшив блясък и са няма никаква стойност. Нещо подобно Сатана предлага на нас, както на мен, така и на вас. И си казвам, вземи това, но вземайки неговото, ти се разделяш с нещо от Бога. И става толкова неусетно. Ти вземаш това, което е бляскало и сякаш за кратко време има някакво удоволствие, има някаква тръпка. Обаче като погледнеш сърцето си установяваш, че то е празно. Предполагам, че си влизаме в някаква пещера. Просто като извикаш, че е празно. Просто ни празни галери. Няма нищо. Студено, мрачно и празно. Слава на Бога, че ние не сме празни.
Алелуя! Дела апостолски четем, Деня на апостолите или делата на святия дър, както казват някои. Първата глава, от 4 до 5 стих. Няма нищо случайно, че поправим точно. И като се събираше с тях, заръча им да не напускат Йерусалим, но да чакат обещаното от Отца, за което каза той, чухте от мене. Петия стих. Защото Йоан е кръщавал с вода, а вие ще бъдете кръстени със Святия Дух не след много дни. Брати и сестри, един от важните уроци, който трябва да държи близо до сърцето си, вашите поуки, това, че думите на Бог за нас са заповед. Думите на Христос, изречени чрез Святия Дух към нас, са заповед. Те са винаги в заповедна форма. Може на пръв поглед, като го четете, да си мислите, че това е някаква покана, препоръка, предложение. Ако кажа на съвременен език, някаква оферта. Бог не предлага оферти. Той заповядва на църквата. Понякога, знам, че някои брати и сестри ми се чуят, защо правя някои неща. Не мога да правя други неща, защото като получа заповед, аз трябва да я изпълня. Да ви кажа често, дори по-човешки, някои от вашите предложения ми се виждат много по-добри. По-човешки, много добре ми се виждат. И даже ако се съглася с вас, ми се струва, че много добре ще бъде. Говоря съвсем сериозно. Обаче, когато получиш заповед, трябва да се покориш. Знаете, бил съм военно училище 5 години, 60 месеца съм бил там. Имал ли заповеди от хора, които... Както и да е. И за мен са били логични. Но знам, че Бог не греши. Когато Бог заповяда, когато Бог води, Той води на точното място. И знам, че когато сме послушни на Бога, винаги може да закъснее, да мине време. То като че ли изглежда за нас закъснение, то не е закъснение, но резултатът ще бъде на лице, вярвайте. Покорството винаги ще ни доведе до вярния резултат. Той заповяда. Словото Божие в Коринтияни, ние го търсете, в Коринтияни 15 глава 6 стих, 1 Коринтияни, се казва следното, че там, където Исус се възнесе, имаше 500 свидетели. Нещо стърже. Играчка. А, тъй, защо не е пръчката може? Защото си глеждат. 500 човека са били там. И са видяли и са чули от Исус тази заповед. Не мърдайте от Йерусалим. Стойте точно там. И аз ще ви изпратя обещаното от Отца. Но не трябва да напускате това място. Не трябва да напускате града. Трябва да сте заедно. Брати и сестри, всякато се замисля. 10 дена. Една голяма част от тези, една част от, после ще обясним колко сто, са били заедно. 10 дена. Сега го осмислям този факт. Те са били непрекъснато заедно. Къде да мръднат са заедно 10 дена? Сега, ако ари за апостолите беше ясно, някак си. Но някои сигурно са били на работа, че се забърли отпускане. Няма мъртвен 10 дена. 10 дена. Представете си, нашата църква е скромна. 10 дена. Самотка ми знае нещо, къде изграда напред на сал. Тоест, истината, знаете ли каква е? Че ние някак си даже тук някъде по столите трябва да спим. От време на ред да пращам някой до магазин за яне. И да стоим 10 дена.
Какво всъщност е станало, знаете ли? Той им заповядва. И 500 човека са приели тази заповед. 500 човека със сигурност. Толкова са били там, те са приели тази заповед. Имайте предвид, че тази заповед е споменавата на още едно място в Лука. Тази заповед явно е дошла към повече хора, но със сигурност поне 500 човека са. И погледнем 15 стих. Какво става с групата на вярващите? Да, тази глава на 15 стих. Става нещо много интересно. През тези дни Петър стана посред братата, а имаше събрано множество около 120 души. А къде са другите 380? 380 човека ги няма. Какво правят другите 380, знаете ли? А някой, да, може би се предложи още на работа. По-скоро, знаете какво са правили? Мислейки, че приели Святия Дух, т.е. новородени, но не овластени, ти тръгнали нашите да проповядват Словото, без да имат властта и силата на царство. Може и да има някой да се върнал на работа и през семействата си. Може да не знам. Но по-вероятно, защото те са били свидетели на възкресване Христос. Това е имало огромно влияние върху хората. Ти да видиш очи в очи, в свидетелските си очи възкресване Христос. Доказано жив, доказано победил смъртта, доказано ти го виждаш как се възнася. Стоя ли, тя нашите 380 човека, те не могат да тръгнат. Крижа, трябва да ти да проповядвам. И без да чакат да бъдат овластени, те са напуснали Йерусалим. Останали са само 120. На самата перицалца фокус е върху 12 апостола. Но, вероятно са били там и тези 120. Тези 120 са могли да чакат и да изпълнят тази заповед. И всъщност Исус им казва, нищо не правете, докато не бъдете кръстени. Нищо не правете, докато не бъдете овластени да го правите. Виждате, ако не си овластен, Сатана ще види, че не си помазан. Ако не си овластен, Сатана ще види, че нямаш генералските пагони на Божията власт. И той няма да се страхува от тебе. Братя и сестри, разбирате ли го това? Ако не си кръстен от Духа, не може да бъде разпозната Божията власт в живота ти. Има много деноминации. Имайте предвид, че даже деноминации, които в 17 век са били кръстени в Святия Дух, пророката методистите. По-късно ти са спрели да получават в църквите си това. И имали са добър пример в очите на Джон Уесли. Но ти последното столетие, може и по-ясно, не знам. Просто това е било изоставена тази истина. Братя и сестри, ние нямаме заповед от Бога да изоставяме истините. Ние имаме заповед да ги прехръстваме, да ги обичаме и да ги изпълняваме. Ние нямаме заповед да изоставяме заповед. Методисти, баптисти, конгрешани, лютерани, няма кръщение Святия Дух. Англикани, няма кръщение Святия Дух. Дай може една лютеранска църква, където брат Свен ходеше да обучава младежи и днес на ги смисъл как като отделни уроци ги събирал. Но иначе в тяхното редовно събрание
трябва да им кажа. И дори да заспиш, никой няма да разбере. Толкова тихо, спокойно, абсолютно. Просто така, с пъта само аз така. И така всички блазени, леко така притворени очи. Свърша. След това задължително има хапка, пика, едни алкохол, сядат на храмаца. Даже това време всички са много развълнувани. Даже са се разбудили. Е, щото къде действи, бурсозовици, да ли? Ние тъсим това, да ли? Ние тъсим свята. За да послужим на Бога. На стомасите винаги си послужим. Два-три пъти, някой път и повече пъти на ден. Колко бъде? Имаме да слушам на Духа, брате. А става само ако сме областини. Не си мислете, че само на моите рамене блестят генералските пагони. И на вашите блестят. Когато Сатана ви види, само се вижда пушека за тъгъл. Дим да го няма. Така е. Но от първите 180, защо да се страхува Сатана? Ти нямат властта на святия. Нямат огъня. Няма го изливането. Няма го припълването. Няма го дарът. Има едно новорождение. Едно приемане на Христос и цяло това. Никаква сила. Знаете ли колко е удобно да проповядаме само водно кръщение? Защото това много копира традиционните вярвания. Там има водно кръщение и тук има водно кръщение. Е, то пък при вас е по-хубаво. Дай при ваша се кръстива вода. Обаче кръщението Святия Дух е нещо по-възлично. Тук стават и не странни неща. Излива се Духа. И смятайте, има четири проявления само на езика. Четири проявления на езика, който Бог ми е дал. Четири проявления. Може Бог в твой език, на език, който ти не знаеш, на народ, който не познава Бога. Ти може да започнеш на език, да говориш техния език. Може да започнеш да говори език, но толкова назидателен, имайки дар по тези си вече, толкова назидателен и някой да тълкува и това да назидава цялата църква. Амин, амин. Може духът ти да ходатайства на език. И можеш да се молиш по Божия воля. Поне четири проявления има. Халелуя. Четем Деяния на апостолите, втора глава. Ако на 50-та ца пак и прочетем, дали някакво няма? Деяния втора глава, 1-4 стих. То сега долу горе тези дни в Пересатницата в, как да кажа, западния свят. Тъй, че свят. Пак сме някъде. Тук. Днес каква дата сме? 19. Ма то май, точно тази ли ден е трябва? Е, не важа. Долу горе. 50-я ден. И когато настава денят на Пересатницата, те всички бяха на едно място. Това хареса ли? Да. Брати и сестри, да допуснем, че Бог даде заповед на нас. Стойте тук на църквата, докле извърша нещо велико. Колко ли ще стоят?
И ти беше с камерата. Две седмици. Ти със сигурно ще скажеш. Те продължаваме да заедно бяха. Толкова е прекрасно, че заедно бяха. Така е. И внезапно стана шум от небето. И Словото Божие обяснява шума. За да бъде ясно какъв е шум. Нали, не нападащи чинии. Шум, като хлучението и влучението на силен вятър. И изпълни цялата къща, където седяха. Спирам за момент. Ще кажеш, толкова ли е важно да обясняваш този шум? Много важно. Аз няма да правя интерпретация тук. Ти може да имаш някакво предложение и някакво виждане точно какво е това в учение. Знаете, ако бях дете, какво бих казал? И ако разбирам малко от ангели, ще кажа след. Ако бях дете, и като ви не лично, сега кажа след. Вижте се. Понеже ангелите са мятали с крила и са били много. И просто стана ли голям шум. Аз не знам. Но шума определено е показвал небесно присъствие. Има едно сравнение за служителите Божии, точно като има сравнение като огнен пламък, но има, мисля, че има едно място, където има едно сравнение. Какво питате, къде не мога да кажа. Има свързано точно със вятъра. Имайте предвид, че примерно, сега знаете ли какво срещам? Че когато Илия беше взет на небето, имаше вихрушка. Вихрушката какво е? Просто завихрене на въздуха се на едно място. Само че оная вихрушка и оная торнадо, оная фуния въздушна, той е тръгна нагоре. А тази фуния е насочена надолу. Ама един ден ще се опори нагоре. И аз и ти ще бъде там. Слава на Господа. Дали ще бъде точно като в учени? В самото вземане, събирането ни при Бога. Аз сега може да го забравиш, ако ще бил там. Може да го забравиш. Никога не. Ще ме държи цели живота. Как да го забравиш? Защото всички се учили. Ама до един. Това не е било лично откровение на мен, на тебе, на някой друг. Не. Така, абе аз го чувам, ти го ли чуваш? Нищо не чувам вече. Не, всички го чуха. Така продължаваме нататък. И в учението този шум изпълни къщата, мястото, стаята, където са били събрани. Тоест, едно като на блешна стая, наредиш тон колорите, пам музиката и усещаш. И този шум, този звук е вътре. Моля, няко служба го учим. Дай Боже. И явиха им се езици като огни. Имате ли обяснение за явиха? Превеждате ли го като показаха им се? Видяха ли? 12 езичета, които приличаха като огнени езичета. По рисунките ги рисуват. Върху главите на апостолите. Ама дали то е най-доброто обяснение, не знам. Но явиха ми се, значи са ги видяли. 12 езичета като огни. Аз съм ги виждал, не съм. Ето, моята жена ги виждал съм. Да, бе. Добре, че днеска додохме църква. Да го знам, той нещо. Аз не го знам. 28 години си ми казал. Но това е много важно да го видиш. Аз за първ път чувам свидетелство, че някой вижда, това е много важно. Това е потвърждение. Да, се казва, че той е Божията слава. Да. Огънят, огненото езичие е образ на Божието присъствие. Така.
Където е святия огън, там е Божията слава. Така е. И аз да дам други някакви брати. Когато говориш огън, святия огън, говориш. Това е ясно. Да, да. Да, когато се кръставаме Святия Дух на Гецо, когато моята майка е изпратена от Святия Дух, започна да проповяда първа по тези земи, къщата на брат Кюран и сестра Бика, вие ги познавате, живи и здрави са, Бог ги благослови. Комшиите виждат отгоре огън и казват, какво става така? Къщата не ми горе, какво става? Така че, няма да спорим дали е бил син пламък или червен или жълт, добранжа. Въпросът е важен, че това е знак, че присъствието на Бога е там. Значи, има звук, има видение или образ, обаче става нещо трето. Започвам да говоря с непознати езици. За мен едно от най-важните неща, като чуя език, за малко изоставяме знаменателната му част. Езика, брати и сестри, езика е средство за общуване. Общувам с Бога. На първо място, свидетелствувам за Бога на другите. Говоря техния език. Знаете ли, едно от най-смайващите неща за хората, които са били събрани отвън, като била страшна шумотевица. Те са чули този шум. Може би, сигурно, не са видяли месеците, които апостолите са видяли, защото не остава стаят. Но звукът е бил страшен. Ако беше съвременно, време щяха да извикат полиция да кажа, хай тая тъпърдия, какво става тук? Интересното и пък и аз почнах да се чули. Как са знаели те са отвън, че тези вътре са галиляни, неграмотни, неуки. Как казваш? Неуки. И казва, ти откъде знаят нашите езици? Няколко народности са отвънка, а те слушат. Единият чува негови език, другият чува негови език. Примерно, ако имало гърци, как? Тези говорят на гръцки. Откъде знаят гръцки? До него стои някакъв открит. Да не бъркаме с нещо. Мидяни. Някой от мидяните казва. Въпъсти бе, какъв гръцки бе. Това е горе на мидянски бе. Другия казва. Не бе на ханаански бе. Как ще говори на ханаански бе? И че даже помежду си са чудени. И понеже силата е била толкова много голяма, явно Петър е залетал. Ще кажеш, че откъде знаеш. Ами каза, те са напили с алкохол. Ми, аз съм много служби. След службата даже се държа известно време за тук. Не защото ми харесва да се държа, защото отпадна. Какво да прави? Като те хвани новото вино на Бога, ти се фащаш някъде и се подпираш. Това е най-сладкото опиянение. Това е най-хубавото замайване, така да кажем. Всъщност, не знаете ли кой е интересно, че когато си посетен от Бога по този начин, ти не си замаян, както ако беше с алкохол, ами тялото ни те държи. Ти си много в часа с кълъка, ти е като бръснач, като часовник. Ти осъзнаваш нещата, но тялото ти не те слуша, защото силата, която е върху тебе, е по-голяма от способността на твоето тяло да балансира на едно място. А в крайна сметка, кои сме ние, че да се дърпаме от огън? Така. Ако разбираш един език, той е познат. Ако не разбираш един език, той е непознат. Затова е препоръчено и в църквите, ако не се тълкува, ние пак да се молим език, но да не пречим на другите. Защото ти нямат разбиране за това какво ти говориш.
Ти си, твоя дух общува с Божия дух. И до кога трябва си в момента, днес никой не знае. Ако освен Бог не ти е заливан. Но, за другите непонятно. Али той, ако от църквата, ще те разбере. Но може да се случи невярващ човек. Брати и сестри, никога до невярващ човек не се молите на глас на непознатия език. Да. Не е правилно. Не е редно. Ние не можем да излезем с обяснението. Ама аз те се чувствам добре. Брати и сестри, никой не е по-голям. Тази дума ми е запознат. Бог ми е набил в... Никой не е по-голям от Божието Слово. Чувал съм го много пъти. Мета, в който някой каже, ама аз те мисля, че така ме дойде. Гледай да ти идват от Бога, а не от тебе. Нека се съобразяваме с Божието Слово. Имали сме два-три пъти много сериозни проблеми с хора в църквата. Слава Богу, те са още тук и не прекаляват в момента, но имаше моменти, когато много прекаляваха на език. И се смущава хората, дори вярващи. Те казват, аз не мога да се моля, аз спирам да се моля. А някои бяха по-демонстративни, тръпват се настрани. Което не е приятно. Но тук не сме, вижте, не сме се събрали да си пречим взаимно. Тук сме, за да отидем заедно при Бога. Аз и ти, хвала ти за ръка. Ама ако сме хвала ти за ръка, пък Бог грабне само един, а пък остави другия. Да? Ще може ли другия да издърпа другия? Сакъв, пуснете също, че сте вече човека се прибие. Четвърти стих. Боже, почувства съкрита писатница, ви кажа. Те са свободни. И те всичките се изпълнили със света. Най-важното изпълване. И както казахме, буквално означава, бяха пропити. А според речи, как пропитите означава, да си го прочитам, да здравя до излишък. Толкова са ти мокри дрехите, че чак капят. Сега разбирам. Толкова си изпълнен със Святия Дух, че се отразява навън, вижда се. Вижда се как? Как се вижда? Като думи, които говориш, като непознати езици, които говориш, като твоето свидетелство за Бога, като заповед към демоните, които бягат, като заповед към болестите, които си отиват. Идва като заповед към тъмнината и тя се отръпва. И почнаха да говорят чужди езици. Брати и сестри, моля ви, това запомнете. Дори и ден, когато мен ма няма. На този свят. Това не го забравяйте. Говоря на по-парите. Че някой, като чуят, няма да има, има праста пръвно място. Няма. Тук съм. Докато Бог иска. Не се съгласявайте с тези, които ви казват. Аз съм кръстен в Святия Дух, но не говоря на езици. Никой се съгласявайте. Няма. Представете си, Бог не само го дава като език, той дори е дал дар без езици. Само и над причините, може би, аз не мога да говоря от името на Бога вече за това, но според мен, чисто човешки казвам, една от причините е да потвърди важността на говоренето на непознати езици. Като беле за изпълване със Святия, кръщение със Святия. Не визирам хора, които на други места, с всеки друго слово, да различно Божието слово са започнали да говорят заклинания.
няма нищо общо. И някой казва, ама мен ме е страх да не говоря в други места. Както казва Райхард Бонке, не можеш да поискаш от Отец, в името на Исус Христос и дявола да се даде. Няма как да стане. Ако го поискаш от Отца, който е на небесата, в името на Господ Исус Христос, ще бъдеш изпълнен и белега ще е точен. Всичко ще бъде точно. Ще бъде святен. Ще бъде всичко точно, скъпи. Скъпоценни. Винявайте цена, ако знаете, че сте безценни, ще се оплащат тях от себе си. Нямайте цена да. Но имайте предвид, че църквата все повече бъде атакувана. Да не си говорят езици. И ще се измислят всякакви оправдания. То не само те да са говори. И всякакви предвидства. Много често, когато съм сам, се моля на езици. Защото много често не знам какво да кажа на Бога. И го казвам на езици. Казвам някои неща с думи на повечето ми молитви са на езици. Казвам го честно. Без Бога. Признавам се. И благодата слеза. И слизам. И усещам Божията благодат. Ще кажа, ма винаги ли? Повечето случаи. Ако не съм сказал нещо. Лука. Така, според както духът им даваше способност да говорят. Не се притеснявай, че имаш малко език. Много. Ако имам много, не съм притеснявай. Ама тези, които имат две тренировки, искат. Ама той е достатъчно ли? Толкова ти способността. Но Бог разширява способностите. Така е. Бог разширява способностите. Още си спомням горичката на... В парка една от горички има една от горичка. Мисля, че акация има. Една парцелце малико така. И там бях на 20 и... Там аз съм бях уволен. Завършил и уволен на всичко. Колко са имаме? Ей, малко няма. Значи на 22 неща. Да. И ги съм замолял. Беше 10 овеца от 4-5. И си ходи с гуски така, Господи, аз само две думи говоря, откакто съм се учил. И неусетно започнахме да се злят повече езици. Но най-интересно, че вече без да съм замислен, даже то стана толкова невидимо. Знаете, и големите неща стават невидимо, неусетно. Има някой с някакви белези важни. Но много от големите промени в живота ни са станали без да ги усетиш. И ти даже не си разбрал обаче другите отвънка да виждат как. Абе нещо е. Има, стана ли нещо с тебе? Какво се случва? Не съм разбрал. Ти не си разбрал на хората виждат. Така е. Да се молим. И съм се чувал малко и на френски, малко и на японски, малко и на английски. Даже падах някои думи на еврейски. Ей, Боже, даже прочитах тази дума, ама ако се сетих, ти да си кажа. Има една дума, която в езика, която съм съм... И съм си казал широ. Възбрах какво значи на близка, ще я проверя. Пак. И пуснах един много хубав еврей да пее така еврейски песни. Има страхотни песни, голяма комбинация мен. И едната песен като почна, той е широ, той е широ. Бре, той е широ, викам, значи, той е на близка, викам. И беше някаква много интересна дума. Сега не искам да казвам предположение, ще провериш и... Ни врата. И тъй ходеше в Ярусалим, стария Ярусалим и пееш тази песен. И това се върши. Ни врата, Бог сте върши. Какво ще кажете за това? Ни врата. Бог да благослови. Радва се, че мога да споделя това слово с вас. И така. Ще се моля, брат Мустафа, за работа.